Capture the Flag. Много готина игра. Вижте. Аз съм VIP в момента. А сега ще съм така, виждате ли? Само VIP-овете могат да го правят, сега под мен ще има респонс. Такова сигнал. Сега пък ще съм огнен. Така хубаво ли е? Бля, да съм огнен за сега. Вижте какво. Не съм огнен. Добре, да започваме да играем. Какво? Означава... Чакайте малко. Аз играя само в сервера. Невъзможно. Сега няма съм VIP. Съжалявам. Пак ще влеза. Не знам защо. Оф майко. Аз играя в Capture the Flag 182 и трябва обикновен Capture the Flag. Играя 25 човек. Не. Това беше в онзи клип за боя. Извинете. Oh God. Гадно е така да ти бълва. Всеки знае. Но сега влизам. Извинявайте, че така ми бълва. Моя грешка. Не съм правил настройките. Влизам. Аз играя също 14-2. Моите има срещни с Пловдив. Това само регистър, извинете. Сега ще започне играта. Добре, и аз мога да играя. Но, извинете. Но ще имам улък. Значи, нали знаете, не бил да ми влиза в къщата. Повече не са играли в играта, но тя си е готина. Аз не съм лесен за убиване. Никой... Не, знаете. Защо така не си? Защо не си е така? Виж, ето така. Убихме ги. Готин почваме да стъгна пред блоковете. Не си, виж. Вижте, забележете. Не иска да ми се стреля, но далеч. Не, това нещо гадно, вижте. Трудно е да стреляш така, не се свикна. Ще свикнем всичко с времето си. Елате ми, хората мои, хората мои. Аре бе, курва. Така е, курва. Аре, курва. Курва. Аре бе, изяж се, аз мога да бия. Аре, така е. Том и Джери! Убивай! Всичко тук. Всичко с времето си. Няма всичко с времето си. Гъс. Виж, ще го готвя. Добре, много е. Значи това не може да се убие. Вижте. Значи. Направили сме един флаг, вижте. Направили сме един флаг. Това също се готина ми игра. Знам, че ще е там. На бас. Аз забасвам, но... Трудното е, че не излиза. Видите сянката, моля и са. Пишете ми в коментарите, ако съм го убил. Извинете. Така. Че съм го убил.
Сега. Да тръгваме. Видяхте ли го? Там е. Удари го. Видяхте ли? Видяхте го. Което до сега ще направя много трудно. Да се изде. Нищо ме стреля. Странно. Нищо ме стреляло. Бати скиновете си правят я. Странно. И тези скинови правят я. Няма. Извират стрелите бета. О, те ли така действат? Имат някакви невидимости в футболи. Бати, курвите бе. Вижте ги. Дори не си пазят къщата. Последните къщи не си пазят. Виж ги. Геове долни. О, тя ли са се изтега? Ти да знаеш, че си умряла вече. Време. Геймър. Вижте ги мазните геове, ще направим следния флаг. Майко. Тихо. Снимам. Ето флага. Ще направя флаг, а не. Невъзможно. Трябва да се чупа вън. Мага. Не се ще направя флаг. Направи флага. Тръгвай. Печелим, Боянче, печелим! Сега ще кажем кипърска победа. Кой ще седи там вече? Да, видим той сме. И сега, имаме да победи го. Сега с ние YouTube между другото. Победа! Направихме победа. Много добра игра беше това. Но ще изиграем още няколко. Всичко. Мене тази игра и мисля да свършва клипа. Но все пак си е много готин, следващия мисля да го направя в Skyward Survival Game. Пишете ми в коментарите. Мога и в Далаус. Трябва оцелявам. Накрая ма дек матч с Бим. Червени обаче на отбори. Може и в Team Survival Game. Син-червени пак. И син-червени и зелени. Има и много други сървъри, които стават, ако някой играе случайно в тези сървъри, да им пише. И ако хем Бул ме гледа, много му гледам клиповете. Не се шегувам. Скъсвам се да ги гледам. Майко, някакви идват. Няма да е победа тук. Както се вижда, не мога да стрелям с лук. Работа ми бе. Ще кило.
Аре, кил, бе. Виж, има от един стак и срабих всички. Да ви е някакъв дублен просто. Ай, ми струваш, бе. Брат, ми струваш. Брат, ми струваш. Ми струваш, ей. Да те дърчи, ето. Биво. Ето, дъртати въпроси, как може. Не бърна. И сега свирим тръгнал кос. Музикант, продължавай! Музика е стоп. Той е стар като баба. Дъп. Нямах предвид това, казах, този е стар като баба. Добре, айде, свършваме за този клип. Стоп.